кога ви е нужен ипотечен кредит. Най-често клиентите се страхуват да вземат ипотечен кредит, защото не разбират продукта, но понякога се страхуват и от условията, тъй като срока им се струва доста дълъг, а лихвата си мисля, че непрозрачно се формира. Въпреки че на пазара много от кредиторите използват много ясен и прозрачен начин на формиране на лихвата и месечната вноска. Смисъл да се вземе ипотечен кредит има, когато е назряла нуждата у клиента да ползва такъв тип продукт. Това може да е свързано с лични нужди, инвестиции или стартиране на нов бизнес дори. Най-голямото предимство да се вземе ипотечен кредит от Money Shop е това, че може да разчита клиентът на нашите специалисти, които могат да помогнат на клиента да структурира правилно сделката, така че да се реализира кредита, който той очаква и да набави най-добрите условия за това.